Да затворим очи и без пълна концентрация и напрежение да съсредоточим вниманието си в областта на главата. С вътрешна усмивка и спокойствие да обходим мислено някои части на лицето. Да почувстваме дясно око, разхлабвайки мускулите на клепача. Да почувстваме ляво око, също разхлабвайки мускулите на клепача. Да почувстваме дясна вежда, лява вежда, носът, дясна буза, лява буза, брадичката. Да обърнем внимание на шията и да разхлабим натрупалото се там напрежение. Да почувстваме плешките, раменете, да съсредоточим вниманието си върху дясна ръка. И да почувстваме пръстите на ръката, започвайки от палеца, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст и пети пръст. Усещайки топлината в тях, да я повдигнем бавно, под длънта към китката, лакета, рамото и така до гърдите. Сега насочваме вниманието си към лява ръка. Да почувстваме пръстите на ръката, палеца, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст и пети пръст. Да почувстваме топлината в тях и да я издигнем бавно под длънта към китката, лакета, рамото и така до гърдите. Вниманието ни е пак в дясната страна. Дясната ръка е топла, тежка и бавно потъва надолу. Лявата ни ръка също е топла, тежка и бавно потъва надолу. И двете ръце са топли, тежки и бавно потъват надолу. Да обърнем внимание на дишането. То е бавно, спокойно и ритмично.
да насочим внимание към десния крак. Да почувстваме пръстите на крака, започвайки от палеца на крака, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст и пети пръст. Да почувстваме топлината в тях. И да я издигнем бавно по ходилото, петата, глезена, нагоре към коляното, по бедрото, до таза. Сега да почувстваме левия крак. Пръстите на крака, започвайки от палеца, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст и пети пръст. Да издигнем бавно по ходилото към петата, глезена, нагоре към коляното, по бедрото, до таза. Вниманието ни е отново към десния крак. Той е топъл, тежък и бавно потъва надолу. Левият крак също е топъл, тежък и бавно потъва надолу. И двата крака са топли, тежки и бавно потъват надолу. Цялото тяло тежи. Топло е и бавно потъва надолу. Чувстваме тежест цялото тяло. Представете си, че във вените ви тече не кръв, а олово. Чувстваме тежест. Главата също тежи. Тежест. Сега да заменим това чувство с усещането за лекота. Тялото ни е леко и бавно се издига нагоре. Носи се от вятъра, лети над морето, над плажа, сега лежи на топлия пясък. Ранно утро. Наблюдаваме изгрева на слънцето. То се издига бавно от водата
огнено-червено, и ние чувстваме тази светлина и топлина в областта под корема и в таза. Огнено-червена светлина и топлина под корема и в таза. Издигаме светлината и топлината нагоре в областта на пъпа. Там тя променя своя цвят в портокалово-оранжев. Портокалово-оранжева светлина и топлина в областта на пъпа. Портокалово-оранжева светлина и топлина в областта на пъпа. Издигаме светлината и топлината нагоре в областта на слънчевия сплит. Над корема, под гърдите, а там светлината, както слънцето високо над хоризонта, е златисто-жълта. Златисто-жълта светлина и топлина в слънчевия сплит. Златисто-жълта светлина и топлина в слънчевия сплит. Издигаме светлината още нагоре в областта на гърдите. Там тя променя своя цвят в лазурно-синьо-зелено. Чувстваме синьо-зелени прохладни, спокойни морски вълни в областта на гърдите. Лазурно-синьо-зелени, прохладни морски вълни в областта на гърдите. Издигаме светлината още нагоре и в областта на гърлото тя придобива светло-син цвят. Цветът на лятото, светло-синьо небе в основата на гърлото. Светло-синьо небе в основата на гърлото. Тук мислено произнасяме нашето решение. Това са няколко положителни думи, свързани с нашите проблеми. Мислено потвърждаваме тяхното разрешение, като го повтаряме 3 пъти.
Издигаме светлината още по-нагоре в областта на челото, където тя променя своя цвят в светло-виолетов. Теменужено-виолетов цвят в средата на челото. Той се разнася като мъгла и пред вътрешния ни взор се разкрива природна картина. Есенен парк с разноцветни листа на дърветата, трева с капчици роса по нея, езеро с игриви златни рибки във водата, в средата на езерото водна лилия с теменужен цвят. Тя разтваря своите листенца и в средата й виждаме своят образ. Това е образът на нашето вътрешно аз. Нека си го представим топло, усмихнато, с нежна любов в очите. Издигаме теменужената светлина нагоре, към темето на главата. Там тя променя своя цвят в сребристо бял. Кристално чист, прохладен, сребристо бял летен дъжд се изсипва над главата ни и ние го пропускаме вътре в нея. Чувстваме как вътре тя искри в кристално чиста, сребристо бяла светлина. Насочваме вниманието към шийните прешнени и бавно спускаме светлината през тях. Представяйки си ги като сребристо бели звънчета, които изкрящо звънят, спускаме светлината бавно надолу по гръбначния стълб. Той също свети със сребристо бяла светлина. Сега сме в областта на кръста. Слизаме още по-надолу. И достигаме областта на таза. Нека си представим там една спирала с цветовете на дъгата и навита на 3 оборота и половина. Тя спокойно спи. Докосването на сребристо-бялата светлина я събужда и тя бавно започва да се развива по посока на часовниковата стрелка, правейки един кръг, втори кръг, трети кръг и половина. В областта на таза чувстваме силна топлина и светлина. Насочваме надолу към опашната кост, чувстваме я как се движи надясно, в средата, напред, назад, наляво и отново в средата. Бавно я издигаме пак към средата на таза. Чувстваме я там. И оттам тя радостно,
бавно поема нагоре. Чувстваме как се разтварят лотосовите цветове в областта на пъпа. Раздвижваме там светлината надясно, в центъра, наляво, и отново в средата. Сега издигаме към слънчевия сплит. Раздвижваме надясно, в средата, наляво, и отново в средата. Издигаме светлината към гърдите, раздвижваме надясно, в средата, наляво, и отново в средата. Сега я насочваме към основата на гърлото. Чувстваме я в основата на гърлото. Движим надясно, в средата, наляво, и отново в средата. Сега издигаме светлината към средата на челото. Чувстваме дясно слепоочие и си представяме там едно сребристо бяло топче. След това чувстваме лявото слепоочие. Там също си представяме такова сребристо бяло топче и започваме да ги събираме към средата на челото, където на разстояние един пръст едно от друго ги вкарваме бавно и поспирално назад в главата, повдигаме малко нагоре, напред и надолу, до центъра на главата, където те се сливат в една кристално чиста, сребристо бяла сфера. Тя увеличава своя размер, прогонвайки всички тъмни цветове в главата. Спускаме светлината надолу към тялото. Чувстваме как през ръцете ни излиза на събралото се напрежение и тъмни цветове. През краката ни също излизат тръпки, а тялото ни заискрява в сребристо-бяла, топла и спокойна светлина.
Чувстваме как тя като приятен гъдел се разлива по кожата, във всеки орган, всяка клетка и атом на нашето тяло. Усещаме спокойствие, тишина. Мислено броим до 5. 1. Чувстваме цялото си тяло. 2. То е топло. 3. Отпочинало. 4. Бодро. 5. Одухотворено. В средата на гърдите отново чувстваме прохладните, лазурно-синьо-зелени морски вълни. Мислено потапяме краката си и ръцете си в тяхната приятна прохлада. Раздвижваме бавно пръстите на краката, пръстите на ръцете. С кръстени ръце разтриваме слепоочията си и се протягаме като след приятен сън. Не бързаме да ставаме. Лежим, усещайки покоя. Изправяме се бавно, без резки движения и пристъпваме към всекидневните си задължения. Благодаря ви за участието.